Всичко ли е лошо в България, както обикновено говорим? Дали ще бъдем такива песимисти, ако познаваме повече хора, които работят истински, които успяват малко или повече, хората, които мислят позитивно и има какво да научим от тях? Гледайте позитивно! Предаването се излъчва със съдействието на KCM Trade ООД, част от KCM 2000 Group. Седем хълма, една река, един град. Останалото е провинция. Да, започнах с мотото на нашето предаване, което обикновено излъчваме във вторник. В 15 часа клуб на Филибилията, но така се случи две поредни предавания. В неговото време излъчваме позитивно. И се надявам защо го правим и ще разберете, но така един, че с Евгений Тодоров се разбрахме. Нали, повече така и ще се опитаме. Възможно е пак да стане така, че да ползваме клуб на Филибилията. В бъдеще няма да излъчваме повече позитивно в клуб на Филибилията. Нали, ще си бъде в определени други часове. Тоест позитивно в клуб на Филибилията, ще си бъде позитивно в определени други часове. Така че, извинявайте за промените, но за по-важното. Ежедневно и ежечасно медиите ни заливат със страховити примери за кърви престъпления, за измами и корупция. Катастрофи, демографска криза, заливат ни с езика на омразата. Зрителите често се молят, покажете ни нещо позитивно, дайте ни повод да повярваме, че България има бъдеще, че се заслужава да се остане в тази страна и да се работи за нея. Затова именно е създадена в нашата телевизия рубриката «Позитивно». В нея гостуват българи, които са успели с честен труд, имат идеи, талант, създават работни места, плащат данъци. Виждат ситуацията в страната много по-реално от политиците. Със сигурност знаят и най-добрите решения. Да чуем и техния глас, не само този на омръзналите ни политици, политолози и социолози. От опит знаем, че зрителите обичат да гледат млади и успели хора. Затова днес в Позитивно мои гости са двама души. Единият е господин Милчо Караиванов. Добре дошъл. Един човек, който винаги си намира работа. Последно време, ако си спомните, той ни гостува и като писател. Разбира се, това не е моя професия, това е мое хобби за сега, а може и да му стане, не знам. Поне до преди няколко години, когато формално си пенсионира, не се занимаваше с това, но вместо да си почини, постоянно си намира работа. Създава успешна фирма, която сега се ръководи от сина му и съдружника му. Като пенсионер се занимава с градинарство, ремонт и устройство на двора си и разбира се, с едното око никога не изпуща работа във фирмата. Другият ни гост е Александър Христов. Александър Христов е един млад човек, постъпил във фирмата и вече година или колко? Година и половина. Най-напред добре дошъл, Александър. Аз много се радвам, че си тук. Я се радвам. Един лъчезарен човек. Млад. Нашето предание си признава откровено. Аз обикновено моите са се възраст, като фаните от 45-50 нагоре и стигнете до 70-80. Но понеже таката не е тебе, темата в клуб на Филибилията, се гледаме доказани хора, доказали се хора. Мълчо, първият ми въпрос е какво си мислиш, като видиш хората на пейката да пият бира и да играят карти, да мрънкат там около вас? За съжаление, това все по-често се вижда
из градинките. За мен е непонятно, защото в възрастта, когато човек е продуктивен, когато може да се развива, да постига резултати, не е уместно да губи времето си, но за съжаление, както казах, това е нещо, което се наблюдава все по-често. Не е вярно, че в България няма работа. Има много работа, като че ли няма мераклии да работят. Или може би те избират повече естеството на работата, но не си задават въпроса дали са достатъчно образовани или квалифицирани или можещи, за да се справят с работа, за която мечтаят. Или може би мечтите им са вдигнали летата толкова високо и те дори самите те осъзнават, че не могат да я прескочат, а могат да минат само отдолу под нея. Но пък това може би е някакво основание да кажат, че са опитали, но не се захванали с тази работа. Въпрос на тълкуване. Всеки по собствен начин решава бъдещето си, но за мен лично е странно човек да си губи времето. Как мисля, че това е, бих казал, даже много поучително. Как се полагат основите на една фирма? Какви са правилата, за да тръгне тя, да успее, да наслагва, да гони вече, дето се казва, европейски стандарти? Аз ще направя една аналогия с писането. Когато някой попита как така човек започва да пише и кога и защо, аз обикновено отговарям така. Преди писането е четенето. Аналогията, може би, се разбира. Преди човек да започне да се занимава сериозно и отговорно с бизнес, той трябва да има някакви натрупвания, иначе някакси, може би, ще стане много аматьорска постъпката му, защото бизнес е нещо много отговорно. Става въпрос за човешки съдби, става въпрос за изграждане на колективи. Това са хора, те имат собствени проблеми, те имат семейства, и по косвен път проблемите във фирмата се принасят в семейството и обратно, разбира се. Тоест трябва някаква подготовка. Това е един процес, който ако е добре обмислен, в това число правилна преценка и на риска, това няма нищо страшно и си струва човек да опита. Практиката показва, че тези, които са си направили правилно сметката предварително, тези, които са подготвили, те обикновено успяват. Правилата на отношенията. За да създадеш ресурса, който да върши работа. Може би всеки по индивидуален начин подхожда, но аз лично разсъждавам така, за да се осъществи един производствен или някакъв стопански процес правилно, то трябва всички негови компоненти да бъдат добре обмислени. Кои са компоненти? На първо място, без да ги степено, това са хората. След това имаме техника, след това имаме някакви материални ресурси и на последно място, както вече е модерно да се говори, информация. Всеки един компонент, който по някакъв начин участва в производството, трябва да е добре обмислен, да е подготвен, защото без който и да е от тях, ще получат проблеми в бъдещата стопанска дейност. Ако трябва да ги степенувам, ще ми бъде трудно, но като че ли си мисля, че най-важното нещо за всяка фирма, това са хората. Трудовия ресурс е нещо, което е много ценно. Компютър може да си купи, но човек като в качеството му на служител, на работник, трябва да се изгражда. Няма готови, подготвени хора. И как го правим? Всъщност ние това, една голяма част от ежедневието на всеки управленец е свързано с това да си осигурява трудовия потенциал на фирмата. Как го правим? Имаме контакти с висшите учебни заведения, които са основен източник на кадри. Но не само висшите,
Сега ще имате възможност да разговаряте с Александър, който от 2 години е ангажиран при нас и който започна още като ученик. Той е нагледен пример, че когато един млад човек иска да постигне нещо, той може да го направи. Това е един емблематичен случай, от който аз правя извода, че младежта в България е способна и при правилен подход може да постигне много високи резултати. Александър, разкажи нещо за себе си. Ами... На колко, къде си и така нататък? Аз съм на 20. Родители, семейство? От София съм. Родителите ми са... Майка ми е данъчен инспектор. Баща ми има малко магазинче за перилни препарати. Израснал съм в центъра на София. Първите ми години бяха много проблемни. Бях едно от по-бунтарските деца, но като че ли напоследък се успокоих. И вече от 2 години живея в Пловдив. И как попадна Пловдив? Ами, често казано, сърцето ме дръпна на тук. Беше момиче, но в последствие открих втората си любов, програмирането и хората във фирмата, които... Но втората любов игнорира ли първата? Не точно. Добре. Не мога да ги степенувам в този момент, но... Върват си заедно. Да. Браво. Въпреки... Ти, например, разбира се, забелязал първия процес, който задах на Милчо, като видиш хора на пейка да седят, да бездействат, да пият, дето бира, айде, твоите може и да смъркат, нали, и да се оплакват от обществото, от държавата. Ти виждаш се в тази роля? Ами, всъщност... Ти си бил един от тях? Бил съм от тях, но... По-скоро е било... Какво е било това? Ей ми го разкажи, аз никога не съм... Ами, като че ли е традиция вече да излезеш с приятели, да чоплиш семки в градската и да пиеш бира на пейка, да споделиш, нали, проблемите си, но мисля, че това не трябва да се взима при сърце, защото всеки си има моментите на слабости. Най-хубаво е да ги покажеш пред приятели. Не знам вече за нивото на оплакване, но от мой опит е най-често за тинейджърска любов и все по-древни проблеми. Не, нали, на... Не съществено. Да. И мисля, че е сега хубава атмосфера. Сега, като събудиш сутрин и отиваш на работа в фирмата, какво ти е настроението? Ами... Хубаво, приятно. С удоволствие отиваш. Със сигурност с удоволствие. Дори деня преди това да е бил един от по-натоварващите, защото един ден можеш да си сложиш слушалките, да слушаш музика и нищо да не ти пречи да пишеш с часове линии код. На другия ден този код експлодира в лицето ти, те оставя с 1 милион грижи, но дори да си завършил деня на негативно или неутрално естество, на другия ден вече имаш свежи идеи как да решиш проблемите си, нямаш търпение да ги... Тоест, предния ден те провокира за следващия, така точно ли така да го разбирам? Да. Браво. Милчо, ти се зададе, ние си говорим на тези с Милчо, то са много добри приятели, плюс това съм бил редактор на една от книгите. Ти създаде така една успешна фирма, нали, която се занимава. Знаем, че софтуерните специалисти са най-скъп платени, бягат в чужбина, където им се плащат за видни заплати. И все пак, какъв е пътя? Имаш ли, фирмата има ли изграден, както се казва, канал или как да го нареча, нали? За да си набавя специалисти, ми каза, ми връзка с учебни заведения.
Ако да речем, аз реша, разбира се, не аз, но даден човек, млад човек, реши, идва при тебе и казва, искам да работя като програмист. Ние ми изградена фирмена методология за набиране на кадри. При всички случаи, независимо от сертификатите, от дипломите, които притежава даден кандидат за работа, ние процедираме по стандартния начин, който прилагаме към всеки един. Това е възлагане на някакъв проект, с който да можем да оценим възможностите. Разбира се, ние не искаме да дойде готов програмист. Ние знаем, че за това е необходимо време, но все пак трябва да има някаква начална грамотност, без която не може. Ясно е, че не може, нали, да си даде на някой книга на английски, без той да знае английската азбука. Има някакви правила, които ние в хода на работа сме така осъзнали и прилагаме. Но ние не търсим готови хора. И едва ли колегите от бранша търсят готови. Всяка фирма си има собствен облик, собствен стил на работа и на писане на програми и гледа да приучи персонала си към спазване на тези правила и в крайна сметка да се получат продукти, които още като ги види потребителя да каже да, това са продуктите на фирма Хикс. Сега става все по-трудно, защото не е тайна, че световен мащаб няма кадри. Идва Александър. Кой го поема, на какво ниво и как го вкарва в това? Защото няма, разбира се, ти или ай сега вече са, понеже познавам хората от фирмата Дидо и Жоро, няма да го поемат да... Ами то не е редно, нали, те да се занимават, защото има достатъчно други задачи. Не, че тази е маловажна, но просто тя има друго естество. Когато Сашко заяви желание да започне работа, лично мен ме впечатли с хъса, който така видях в очите му, тези искрици, които постоянно излизаха, нали, от него, много ме впечатлиха, защото той беше ученик, един млад човек с амбиция и с точна преценка за възможностите. Той ни дойде и, както много правят и казват, ние сме много добри, сядаме и почваме да работим. Той каза, аз искам да се науча и получи тази възможност. Защото ясно е, че трудно биха се съгласили фирми да взимат. Да, но в нашия предварителен разговор аз разбрах, че той си имал определени идеи, които... Това е прекрасно, човек да има идеи и той сега има идеи. Иска да прояви някакъв... Извинете, до зай, меко казвам, индивидуализъм. Значи, индивидуализма по принцип не е лошо качество, но зависи от естеството на работа. Нали, в условия на екипна работа индивидуализма може да се окаже неудачния, нали, вариант за работа, но аз мисля, че той много бързо влезе в екипа и стана неразделна част и важна част от него. И практиката го показва. Проекти, в които той е участвал, работят реално в големи дружества и то съвсем успешно. Леко ли превъзмогна този момент, с който дискутираме с Милчо? Ами, или? В случая, когато пристигнах във фирмата, наистина имах много високи очаквания, но смирени, когато видях, че всички са готови да ми помогнат и много бързо се изкачих и тогава като че ли развих този индивидуализъм, но имах посока, в която исках да дърпам нещата, хората с повече опит имаха друга и тогава не беше лесно, обаче още когато започвах бях останал с впечатлението, че това да си програмист е да прави живота на хората по-лесен с технологията, която им предоставяш. И тогава ме удари като
нали, защо да правя моя живот по-труден и този на остатъка от хората в екипа, като се дърпам от процеса на работа с моите идеи, моята посока. И реших да се облегна на чуждия опит и да видя как ще потръгне. И тогава осъзнах, че това е начина, че... Сега вече имаш опит, така ли? Сега вече имам опит, недостатъчен. Още се уповавам на чуждия, но вече имам достатъчно опит, за да осъзная, че първоначалното ми дърпване, така да го нарека, не беше в правилна посока. Ако сега при теб дойде кандидат, нали, във фирмата и Милчо каже, ето ти ще го обучаваш. Ами... Или ще прецениш, става ли, не става ли? Той вече обучаваше, той вече обучаваше един кандидат. Да. Да, но за съжаление кандидата не беше на неговото ниво и не издържа първоначалните тестове. Като говорят за теб, прави ли ти вече не, ама прави ли фирмата компромиси при подбора в името на това да задържи, да речем, кандидата такъв като него? Сега, по принцип, ние осъзнаваме, че живота е низ от компромиси. Въпросът е какво е тяхното естество. Без компромиси, разбира се, не може. Но има неща, по които могат да бъдат правени компромиси, има и такива, които никога не би трябвало да бъдат допуснати. На база на опита, който имаме, сме изградили някаква система за оценка на компромисите, които могат да бъдат направени и се стараем да ги прилагаме. Но сега, примера с Сашко не е толкова, как да кажа, той е един рядък случай, защото и други млади хора са искали да получат тая възможност да работят и да станат програмисти в крайна сметка, защото при тях всичко се свежда до това желание да направят първите крачки в програмирането, но когато игрите надделяват и ангажират времето им, тогава не се постигат резултати. Мълчо, наведе към един въпрос, може би по-рано трябваше да го задам на Сашо. Защо стана програмист? Защо избра тази професия? Ами, технологията още от малък е била много голяма част от живота ми, т.е. Провокация за теб. Ами, провокация, хоби, забавление. Когато вече бях трети клас, може би имахме първия си настолен компютър, беше работен, даден на майка ми за работа. И по някой път сядах и играех на игрите. След това получих свой, когато вече бях 8 или 9. И това вече ме дърпаше още и още към технологията. Да, прекарвах много време в игри, но това просто се разрасна в желанието ми да направя нещо свое, което другите да могат да оценят и да се насладят на него. Също нещо любопитно. Даже с Милто съм го споделил, забелязал съм и в неговия колектив, пък и в други колективи, които се занимават така с тази професия, програмисти. Самата професия ни отнема ли нещо от вас, от младостта ви, от... как да го кажа? Не знам, не ви ли прави по-различни от другите хора с други професии? Да речем от медици, от артисти, инженери. Ами... Забелязал си нещо такова? Има нещо такова, да. Не сте ли, ай сега ще го кажа, но не сте ли по-отвеен? Може би аз трябва да кажа, защото не съм програмист. И защото ги наблюдавам така, отстрани. Програмистите са първо много интелигентни хора, които винаги прилагат системен подход, които дори в живота прилагат принципите на програмиране. Те си програмирали живота, да, си на това, така ли?
Сега, ежедневието е или не живота? Не, просто един програмист, примерно, подхожда към даден проблем комплексно, цялостно. Както когато пише програма, той ако не е затворил от всякъде, тя в един момент, когато настъпи съответната ситуация, тя няма да проработи. И всъщност, какво прави програмистът? Той цялостно обследва проблема и елиминира всяка така възможност да не се обхване някоя ситуация, да бъде пропуснато нещо, което ще се случи. Те така подхождат и в живота. И сега на въпроса дали програмирането като професия отнема или дава и едното и другото. Както всяка професия, разбира се. Но изключително интелигентни хора с чувство за хумор, което понякога не е разбрано от по-широката общественост. Как си рамкираш ежедневието, седмицата? Ами, както Милчо вече спомена, всичко трябва да е в затворен цикъл, предсенено. Затова, когато седмицата ми мине както е минала предната, всъщност усещам чувство на задоволство, защото е един цикъл на ставам, приготвям се, тренирам, отивам на работа, работя, давам всичко от себе си, вечерта е за семейството, имам дни за приятели и отново събота и неделя пак е за семейството и когато успея, нали, да изпълня нещата по план, е пълноценно чувството. Хубаво е каза приятели. С какво занимават твоите приятели? Ами, след като в София... И как ги подбираш? В София, когато бях, завърших промишлена електроника, т.е. повечето ми приятели също са на вълна технология и мисля, че ги подбирам по излъчване, т.е. когато тяхното и моето излъчване са просто работят заедно, помагат на този цикъл седмичния да мине по-леко и без бъгове и странични отклонения, тогава мисля, че този човек наистина е добро попълнение към кръга ми от приятели и смея да кажа, че за програмист имам доста и съм като много... Като критерии? Да, като критерии. А не си ли предавам? Плаши ли те предателството? Ами, мисля, че до природата на човека, дали ще те предаде или ще се отнесе правилно с теб спрямо твоя преценка, но наистина това е субективно и няма как да кажа дали някой ме е предал. За мен може да е предател, за него... Денето е светло, нали? Да. Мисля, че... Радвам се за тебе. Не се чува често това от млади хора. Мелче, питам и всички, които имат някакви успехи в бизнеса. Идва ли е при теб, ти си един човек с толкова много опит, с толкова е доказан изобщо в бизнеса човек, идва ли е при теб някакъв местен или национален политик да попита, бе, Мелче, дай съвет, дай акъл, това правим, това правим, искаме това да направим, ти си с толкова опит. Аз не си спомням такъв случай, да. Но си спомням един случай, когато така, доста мастит политик не посети, за да поиска пари за кампания. Беше много интересно как дори си е помислил, че можем да се подадем. Нашата политика е ясна. Ние трябва да се занимаваме с екипа, а не с нечи политически начинания. Поначало с политика не се занимавам и даже страни. Как се казвате, здрасти и довиждане? Еми, образно казвам, да. Не трябва ли хората с опит, в крайна сметка, да по някакъв начин да бъдат мъкнати? Айде да речем, да не е в национален мащаб, но поне в регионален, в нашия Пловдивски регион, да бъдат мъкнати в
като някакъв съвет нещо да се направи, нали, при определение, защото който и да стане, и било и кмет, било и председател на общински съвет, той не би могъл да има така толкова обемен поглед върху 1000 проблеми, които касаят различни професии и знания. И то не е и работа да... Добре, не би ли могло да се направи нещо подобно, което да бъде в помощ на, именно на тая наша общинска градска власт? Сега не знам как да отговоря, защото отговорът е свързан с някаква гледна точка. Ами, то може да си постави въпроса по този начин. Ако до даден политик или местен ръководител, градоначалник, какъвто и да е, застане един кадърен бизнесмен, той няма ли да бъде заплаха за мястото му? Защото идва следващите избори. И аз съм сигурен, че, че те много се страхуват. Това въпрос, изобщо пък не очаквах такъв отговор. То между другото, човек с бизнес трудно се хвани на тази. Аз искам да поставя отговора от страната на политика, нали? Но от страната на бизнесмена той никога няма да си остави работата. Къде е тогава, като говорим за политика, къде остава, дето се казва, благоденствието на града, на жителите и така нататък? Аз не съм събелязал някой да мисли за благоденствие, особено напоследък. При даденостите, които имаме в Пловдив и които могат така да донесат много ползи на пловдивчани. Какъв град искаш да видиш ти? Как искаш да го видиш? Познавам историята на Пловдив като всеки пловдивчанин и мисля, че тя е много богата, но ние не се възползваме от нея. Само артефактите, които са налични и които са документирани, и които се знаят и като естество, и като местоположение, прави града уникален. Аз, воден от местен патриотизъм, често влизам в спорове, че ние имаме по-богата история, знаем заедно с Дамаск най-старите живи градове тук в Европа, в пети в света, но в някой учебник да го пише този факт. За съжаление, ако, понеже в момента виждам как се пише история, не как се пише, ми как се купува и се сътворява история на София и какви пари се хвърлят. Нали? Ако тези пари се насочат към Пловдив, мисля, че за България ще бъде много по-удачно. И не само за България, и за Европа. Защото ние сме вече част от Европа. Скоро те просто ме така ме помогна да се върна към една моя среща. Тук си един гръцки студент, който каза, ама ние сега ще поговорим за образованието, който каза, че от начало до края в Гърция, нали, си учи гръцка история от до. Сигурно. Но дали в България се учи това, което трябва? Като говорим за това, какви са плюсовите и минусите на образователната ни система? И ти, например, вече имаш някакво. Какво би променил в нея? Хипотетично така. Сега, аз не съм специалист в образованието, но като човек, който се занимава с бизнеса, много добре мога да кажа проблемите, които идват от сегашната система на обучение. Ако приемем, че тя трябва да бъде насочена към това да създава кадри за икономиката и си зададем въпроса така ли е, тогава веднага може да направим и оценките. Аз с гордост ще кажа, че примера с Сашко показва едно. Първо, че нашата младеж може, защото той не е единичен случай. Ние и друг път сме имали повод да даваме шанс на хора, основно от математическата гимназия. Но защо там не ги учат по подходящ начин, който да позволите лесно да влезат в редиците на програмистите? Какво значи?
кажеш нещо? Значи. Ами, може би ще ми трябва много време да обясня, но за да бъда кратък, обучението да бъде с практическа насоченост. Това, което сега се прави по отношение на дуалното обучение, то за програмистите е един изключително удачен вариант. Но кога ще се случи това нещо и масово ще се направи, не в едно училище да направят като показно. Нали? Това не е система на образование. Система е когато всички работят по модерен начин. И когато, вземайки си дипломите, могат да седнат пред компютъра и да програмират. Ето случай, Сашко показва точно това. Той още 12-класник имаше способност да работи в екип и, както казах, реализираха софтуерни системи, които работят реално. В момента предстои му да учи в чужбина. В чужбина, защото той осъзна, че нашето висше образование, специално в областта на програмирането, аз не говоря, говоря само за информационни технологии. Казах, че не съм специалист, но дори един кандидат студент чувства, че има пропуски в качеството на образование. Добре, аз това, което го разбирам от тебе, че още, да речем, трето-четвърто отделение, вече трябва да има компютър пред детето, нали, и вече да може да работи. Не, защото виждам деца по на 4 години, на 3 години си играят с телефоните, както си искат. Да, играят, защото могат. Няма нищо лошо в това. Но защо учебната програма не е направена съобразно тези технически възможности, които съществуват? Един урок за първи клас, организиран под формата на анимационен филм с любимите герои, много по-лесно би си възприел, отколкото сухия учебник, който едва ли ангажира чак толкова вниманието на първокласник. Много е лесно да се направи един опит и да се види какви ще бъдат резултатите. Но аз лично, като гледам начина на мислене в образователното министерство, съм песимист. Не може. Нещата се развиват, администрацията изостава. Сега ще те препреснам всичко, защото ти от огня си завършил. Я ми кажи твоето мнение. Къде ти намираш, къде е могло в твоя период на вземане на средно образование? Къде си казал, тук можеше да бъде така? Това можеше да го няма, пък защо липса това, другаде го има или така нататък? Ами, от първи до седми клас, мисля, че образователната ни система е превъзходна. Не мога да кажа нищо лошо за нея. Може би съм попаднал и на добри учители, но всичко, което ни даваха, беше на време, лесно за освояване и добре предадено. Проблема дойде обаче, когато се записвах вече в гимназия и успеха нужен за езиковите гимназии е много над професионалните гимназии. Мисля, че това не трябва да е така, защото професионалните гимназии ти дават умение, което можеш да приложиш веднага, докато езиковите ти дават по-голяма обща култура и повече възможности за професионално развитие, стига да напуснеш държавата, но според мен идеята не е да напуснеш държавата, а да я направиш по-хубава. Това малко ме отдръпна от тях и аз отидох в гимназия, която ми предостави възможността на това дуално обучение с промишлена електроника, така се озовах и в BS Technologies. И когато вече завърших, много съм доволен и от образованието, което получих от тази професионална гимназия. Въпреки, че имаше малки недостатъци като остаряла технология, по която трябваше да работим, стар софтуер също, промишлената електроника се занимава с големи фабрики, пълни с напреднала технология, а ние, честно казано, свързвахме малки схеми,
и с транзистори, резистори и така нататък, докато дишам етинол по цял ден. Това не беше, малко ме отблъсна вече от промишлената електроника, но не мога да кажа, че не съм научил нещо полезно и нещо практично. Милчо вече спомена, смятам да уча, да продължа обучението си в програмирането в чужбина, защото нещата, които предлагат в момента в университетите, в Софийския, в Техническия, отново в София, в Пловдивския и Пловдивския технически... Не те удовлетворят. Е ужасно устаряло. Наистина, може би 10 или 15 години назад и когато дойдох и имах възможност да усетя тръпката от това, технологията да я изучаваш и тя да се движи с теб и винаги да има нещо ново, не мога да го получа в български университет, но... Виж колко нещо неприятно, но го научихме от извода, както се казва. Ето това е истината, да. Ако... Толкова искам да споделиш нещо, защо отивам в чужбина. А тук се постоянно се говори, нали, за липса на работна ръка. Какъв е изход им научи? Да внасяме работници, да си върнем емигрантите или... Изхода е индивидуален за всеки. Всеки трябва да решава проблемите си и да обезпечава трудовите ресурси съобразно възможностите, които има и които му се отварят. Но трябва да има и държавна политика. Това ще е така. Той е така, защото, както ти го кажеш, но обществото, да, е едно цяло. Това е проблема, че ние отделяме една голяма част от времето си да търсим, нали, варианти. А колко по-лесно би било, ако има държавна политика и тя ни помага. Всъщност, какво друго може да ни помогне държавата? Тя няма да седне да напише програмите, но ако може да създава условия, в това число и едно добро обучение на... Той това казва. Само потвърждавам това, което казва. Не, и... прозвуча страшно. Той беше като шамар. То може да е страшно, но истината. И сега, ако трябва от куртуазия да си премълчим, защото не може да кажем друго, няма да има полза. Пак се върнем към това, за нещо друго се сетих ти. Той говори за собственото си поколение. С какво нещо поколение, да речем, се различава от твоето? И изобщо, и в твоята област. Твоята област ми е ясно, че параметрите са различни и така нататък. Сега, крайно неправилно да сравняваме едно поколение с друго. Да. Ние сме расли при едни условия, с едни потребности, с едни възможности, проистичащи от всичко, което е било край нас. Младите очевидно са тук по-напред. Става въпрос за етика, за всичко, за взаимоотношение. Аз мисля, че те също, като нас, изграждат етични правила, етични норми, спазват ги, но тяхният начин на живот е по-модерен. Дори ние някои неща не може да ги оценим правилно от позицията, която имаме. Хора натрупали опит, но опит от миналото, опит, който не е свързан с сегашните технологии. В момента технологиите променят света. Пример, интернет. Те кратки, целогромни се. Да, интернета променя света. Това всички го забелязват. Променя професии. Никой не пише писма вече. Всичко се променя. Но интернета ще промени и нещо друго, което има пряка връзка с темата, която говорим. В момента всеки млад човек може да работи от компютъра си вкъщи, свързан с сървъра на най-добрата американска компания, примерно, кажем, софтуерна. Тоест, вече границите, местоположението, това са едни понятия, които не играят в бизнеса. Така че ставаме граждани на света. Те, Мавара, като каза, никой не пише писма, вече сетих за Маркес. Никой не пише на полковник.
никой не пише писма вече, никой не праща картички. Сега се пращат по телефона. Сега пишем имейли, то пак е писмо, нали? Но... Добре. Ние говорим сега как да ги задържим да останат тук. Обикновено тези, които остават, се стремат да станат държавни чиновници. А не много малка част, такива като него, тръгват някъде да произвеждат, да създават. Къде идва това? Защо идва това? Може би това е наслоявано с годините, че трябва да се вземе по-лека работа, по-гарантираща един така по-висок статус в обществото. Но... Държавният чиновник всеки стане някаква привилегия, да ти кажа. Ами, то не в това е проблема. Проблема е в прекалено надутия щат и бизнесът често се замисля крайна сметка, кой му плаща заплатите. А кой му плаща бизнеса, му плаща заплатите? Аз... Да не куплати се, кой му плаща заплатите? Сега просто така се сещам за един пример, който ти по-добре ще прецениш. Доколкото съм чел, в националната телевизия работят над 2000 и нагоре нали, служители, докато... 3000, ако трябва да бъдем точно. Добре, няма значение, да. Но са много, нали? Една частна телевизия с, да кажем, 4-5 пъти по-малко. 4-5 пъти по-малко? Примерно. А как го ти стига, бе? Няма предвашта. Няма предвашта. Да кажем, BTV, нова. И тогава възниква въпроса за раздутия щат. Ма това не е ли пагубно за държавата? И то разбира се, че е пагубно, но... Факт е, че никой не коригира в намаление щата, само трябва да покаже, че има някаква полза от това. Аз не виждам разлика в качеството на продукциите, без да съм специалист. Да, да, виж колко добре хубаво казваш, но сякаш това не влияе на обществото, то не реагира. Ами... Може би обществото така е обхванато от летаргия и ако се събуди, многоточе. Добре, да не е безкрайно само. Да, да. Как... Опа, момент, Ночо ми напомня, че някой не търси, ама няма такова нещо. Няма сигнал. Слушам ви. Добър ден. Добър ден. Знаете, имам един въпрос към господин Карайванов и към младото момче, които са ваши гости. Заповедайте. Господин Карайванов, казвам се Живко Желев. Имам завършено средно техническо образование. Доколкото разбрах, момчето, което стои до вас, е компютърен специалист. Значи, някъде през 70-те години, да речем, когато аз съм учил в механотехникума и се чертая на бюрото двустепенен цилиндричен редуктор с наклонени зъби, каквото е там по проект в втори или трети курс, забравял съм вече кога, и изведнъж изджърка реотана на печката луч и тя спре да ме топли, аз трябва ли да зарежа проекта си, който чертая на бюрото си, да се обадя в единствения битов комбинат, да поръчам да дойде техник, за да дойде и разглоби с едни клещи и една отверка печката, да развие три болта отгоре и отдолу и да свържи реотана към изгорялото място и отново печката да почне да ме топли. Ето това днес младите хора не могат да правят, господине. В по-голямата си част. Те чакат някой друг да им го направи. Приятен ден. Всичко добро. Ема и ние не мога да правим това, което правят младите хора, но както и да. Поне е, снова... е прав, зрителя. Да. Това е факт. Не говорим за мен. Да. Като стана въпрос за поколението. А ти как успя да възпиташ така? Дидо, това е сина на Милчо. Така че за да има в такава отговорност да поеме фирма, и то от такъв ранг, нали? На сравнително ранна възраст. И сега оправя ли си или му се бъркаш работа там с дружника?
Сега, поначало програмирането е за млади хора, защото това е една много динамична материя. Тя се развива ежедневно. Изисква езикови познания, изисква изключително много да се чете справочна литература, излизат нови решения, свързани с еволюцията в техниката. В една такава ситуация един млад човек по-лесно се оправя. Аз като всеки баща винаги съм мечтал сина ми да продължи делото ми и се радвам, че това за сега се получава и мисля, че съм щастлив баща. Също ти за твоето поколение, как видиш неговото бъдеще? Ами, бъдещето на моето поколение... Твоето го видях, че е на терминал 1. Изобщо говоря. Ами, виждам го така, че моето поколение може би е свикнало с удобствата, които предоставя технологията и вече спират да търсят предизвикателствата. Както господина, който по-рано се обади, казва, че няма да се заемат да поправят нещо сами, когато вече има човек за всичко. И аз мисля, че е много прав в случая, защото ние винаги търсиме по-лесното и по-удобното, но за да израснеш като човек, трябва да се изкараш от комфортната си зона. И мисля, че когато повече хора стигнат до тази реализация, моето поколение ще има един бум на растежа и ще се превърне в достойни наследници на старото. Така ли, ето както каза Живко Жилев, нашият зрител, аз бих попитал характерно за българина, че постоянно се оплаква и търси вината в другите. Нали? Недоволен човек, много ясно, че не е продуктивен. Как да се промени това? Тоест рецепта от двамата. Един е за свой, неговото поколение, а ти вече от опита. Аз мисля, че тая материя е много гъвкава и въобще към нея не могат да бъдат прилагани, нали, рецепти. Това са персонални настроения. Всеки е недоволен по-своему, всеки се сърди по-своему, всеки предявява претенции по-своему, но понеже акцента... понеже е характерно за българина. Да, тоест, и понеже акцента е върху младите, аз сега се сещам, че може би трябва да се даде въпроса, в крайна сметка, нали, ние възпитавахме младите. Значи ние не можем да бъдем толкова недоволни спрямо тях. Но като цяло в обществото негативизма така господства и може би за това се създава такова настроение, че обикновено сме недоволни, но пък недоволството предполага и някаква степен обоснована критичност, което е хубаво. Стига да е основана. Ами, според мен, както съм с тази насока, тревата винаги е по-зелена от другата страна и много хора на моята възраст си мечтат за великолепен и прекрасен живот извън нашата държава, но мисля, че навсякъде е така, както си го направиш и когато отидат там, те ще си казват: о, в България ми беше по-добре, мама, тате винаги бяха готови да ми помогнат, сега дори да искат и да имат желание, нямат възможност, защото съм толкова далеч и стандарта на живот е друг. И аз имах такива убеждения преди, но в последствие се убедих, че, нали, точно както казах, е както ти си го направиш и можеш да успееш, стига да не обвиняваш други, а да обвиниш себе си поне веднъж, въпреки че и другите, може би и държавата има вина, да стига ти да си доволен от
това, което даваш от себе си, няма причина нещата да не са по-приятни. Понеже говорим така в този дух, смятате ли двамата, че днес искрено достоинството на българина, нали, е по-скъпо от всичко? Днешният свят е малко по-комерциален. И от тая гледна точка въпросите и проблемите, свързани с достоинството, като че ли нямат първостепенна роля. Много примери могат да се дадат, когато комерциалното надвива достойното. Да, но има и нещо друго. Чувство за несправедливост, което усещат българите, нали? Не изисква ли някаква така държавна стратегия, икономически и политически решения? Ами, изисква, но според мен българина няма очакване, че политиците могат да му решат проблемите. И съвсем обосновано, защото вече колко години става опита, показва само това. И мисля, че ако ще се случва нещо в България, то трябва да е с революция. Какво би казал ти на тези недоволни млади хора, които смятат, че могат да се реализират извън България? Я ще им кажа първо да загърбят недоволството и да се хващат за работа. А дали ще работят в България и навън, важното е да работят, да се развиват. Да се реализират. Да се реализират. Но аз мисля, че в крайна сметка все някога те ще се върнат в България, не, защото тук им е мястото. Ние точно ли сме към младите хора? Не винаги. Ти как мислиш? Ми... Смяташ ли, че биха могли да се реализират в България? Ти сам пътуваш утре други ден, ти отиваш, разбира се, за по-сносно образование. Така е. А иначе? Аз лично винаги отзад на главата ми е мисълта и идеята и мечтата да се върна в България и тук да се реализирам с полученото в чужбина образование. Мисля, че и за много други е така, защото трудно мога да се разделя с България, но тези, които искат перманентно да отидат там и да учат и да се развият, мисля, че без проблем могат да го направят. Всички имат заложбата да успеят, стига те да го поискат и това да е моментната им цел. Мирчо, твоето послание към българите сеше. Твоето послание към, понеже сме в края на предаване, твоето послание към пловдивския бизнес като човек от тази област и към пловдивчани. Защото знам, че ти си един действително ревностен. Преди всичко като така, защитник на Пловдив, като така, запален пловдивчанин, трябва да осъзнаем какво богатство е Пловдив, да го пазим и да го развиваме. За съжаление, всички тези неща си още не ги правим както трябва. Мястото на бизнеса там? Пловдив се оформи като една много сериозна икономическа зона от България. Напоследък така някак инкогнито направихме много голям скок в икономическото си развитие. Проблема са ни трудовите ресурси, но затова пък има миграционни процеси от Пазарджик, Хасково, Кържали. Ако можем да запазим тези темпове, аз мисля, че Пловдив може да стане водещ икономически център в България. А и не само в България. Саше, ти? Отново за Пловдив или? Да, като за Пловдив, разбира се. Пловдив мисля, че е в правилната посока. Скоро ще е и европейска... За как Пловдив ми кажи чисто? Без посоки, без нищо. В Пловдив намерих и двете си
Двете си парчета на сърцето и не мога да кажа нищо лошо за града. А какво би казал на една половина на сърцето? Айде кажи го, де, кой има? Ами... Лично. Не знае, че го казал в фир, кой има? толкова лъчи. Срам е. Как ще е срам? Това ти каза нещо, което не би трябвало да казваш. Така е, но... То се подразбира. Подразбира се, да. Поне да беше и пожелал нещо. Добре. За кой отбор държим? От световното? Мълче знам за Локомотив. Само, че те не са за световното. А ти за кой държиш там? Аз, честно казано, не съм навътре с спорта и не го следя. Ти си от тая категория ходи, един мой приятел, мой на Милчо, разбира се, който казва, че и в мивката да играе, че пусна вода. Да. Аз съм за... Ти имаш ли? Като че ли нямам така изявен фаворит, но определено Локомотив Пловдив. Добре. Благодаря ви за вашето гостуване в Позитивно. Надявам се, че се е харесало на нашите зрители, защото това дава, как да ви кажа, лично на мен е един оптимизъм, една сигурност, че може да се разчита на младия човек, както и на опита на този, който е до младия, и че тази приемственост и безкористност в отношенията между млади и опитни, но не все пак ще ни изведе до нещо по-добро, нещо по-позитивно. И така, с вас ще се видим следващия вторник в 15 вече в клуб на Филибилият. Довиждане. Предаването се излъчва със съдействието на КЦМ Трейд ООД, част от КЦМ 2000 груп. Гледахте Позитивно, едно предаване на Пловдивската телевизия.